това е един гол, който Владика е този човек го направи. Този човек го направи. А пък този, който отдолу иска да го вземе. Добре, ама то нали не е законно. Кой каза, че не е законно? Как може да се постигне нещо и закон със държава? Ти законно ли? Знаете ли кой беше тук? Той беше една военна болница, която взеха незаконно. Не, помислено. Тук ъгъла беше помислено. Беше една болница военна, която взеха незаконно. Само ще кажа, че... Защо държим? Ами защо? И как ти се това държим? Това е нещо последно забавене си. Как да ни държим? Ще го образават и могат да употребят с нашето търпение. До кога? До кога ще ги търпим? Ето ти е другото от заря. Така както функционира незаконно според инспекцията. Не, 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 не. Тези хора и сега казвам, значи... Да, искам да ви кажа колко чужденци идват, ще ви разкажа един много интересен случай. Значи, ако се случи нещо и ви падне нещо на главата, какво ще направим? Какво го се обърна? Бито аз отидах на гол, то ми се беше случило, но там се изтекува. Видяхте ли какво? Сега пак ще ви повторя, как се казвах, аз се представих с започването на моето изявление. Величко Иванов е Иванов. Това да го ползват хората, защото там идват възрастни хора, хора на социални помощи, хора без възможности. Сега се чуват най-различни версиите. Аз не знам какво ще се случи. Не мога да отговоря на въпроса на тази дама. Какво ще се случи? Знам, че тока спряха. Събирал съм пари, купувал съм четки, правил съм бригади. Всяка сутрин съм чистил продължение на 3 години това място, безвъзмездно. Всички Исландския модел. Това, което Исландия прави, искаме във Варна. И въобще в България. Запази и да се подобри. Усъвършенстване, не разрушение. Това искаме ни. Стига сме разрушавали. Само рушение и затваряне. Ако преброите колко такива извори са затворени в България... Аз ходя там, не съм завзел. Аз съм тук за черна.